أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے Относно живота и събитията, които са се случили от Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, свързани с битката при Бадър. Днес ще спомена брака с Хазрат Айша разияла анха. Тези събития включват и брака на светият пророк салалаху алейхи ва салям с Хазрат Айша разияла анха. След смъртта на Хазрат Хадиджа рази Алла анха, Хазрат Хаула рази Алла анха попитала светият пророк Мухаммад салалаху алейхи ва салям дали желае да се ожени отново. Светият пророк салалаху алейхи ва салям попитал за коя. Казаха му, че ако иска, той може да се ожени за някоя, която никога преди не е била омъжена. Може и да се ожени за Айша и ако иска, може да се ожени за вдовица. Може да се ожени за Сауда. Светият пророк салалаху алейхи ва салям даде разрешение на Хазрат Хаула да се свърже с двете семейства, за да види дали са заинтересовани, дали имат интерес. Когато Хазрат Хаула отишла в дома на Хазрат Айша разияла анха, Хазрат Абу Бакър разияла анху не беше вкъщи, но майка й Руман беше, която посъветва да се изчака идването на Хазрат Абу Бакър у дома, за да говорят по въпроса. Когато пристигна у дома, Хазрат Хаула предаде предложението на Хазрат Абу Бакър, на което той се чудеше дали, тъй като са братя със светият пророк, дали този брак може да се осъществи. Когато Хазрат Хаула попита светият пророк за това, светият пророк отговорил, казвайки, че те са братя само по вяра, така че няма пречка, ако предложението бъде прието. След обсъждане, Хазрат Абу Бакър се съгласил и помолил Хазрат Хаула да предаде приемането на предложението на светият пророк салалаху алейхи ва салям.
След като се оженил, светият пророк казал на Хазрат Айша, че е видял две сънища за нея, преди да се оженят. В един сън светият пророк салалаху алейхи васелам видял, че ангел я носи в копринен плат. В друго предание ангел каза, че това е съпругата на светият пророк салалаху алейхи васелам. И светият пророк салалаху алейхи васелам си е казал, че ако това всичко се случи, тогава Аллах ще направи това всичко както му е реда. Хазур каза, че има предание, че веднъж, след като бракът е бил уреден, Хазрат Абу Бакър разияланху попитал светият пророк салалаху алейхи васелам защо не направи рухсата или не вземе Хазрат Айша разияланха у дома с него. Светият пророк салалаху алейхи васелам отговорил, че това се дължи на зестрата. След това Хазрат Абу Бакър даде на светият пророк салалаху алейхи васелам необходимата сума, която той след това е дал като зестра. Има много различни мнения относно и твърдения относно възрастта на Хазрат Айша разияланха по време на нейния брак. Мнозина повдигат твърденията и затова принципно нищо необичайно не се случи, иначе тогавашните опоненти със сигурност щяха да възразят. Такова възражение обаче не се среща в историческите сведения. Що се отнася до случаите, когато възрастта на Хазрат Айша разияланха е записан като по-млада, обещания Месия Хазрат Месия Мауд алейхиссалам е написал, че тези твърдения са неоснователни. Обещаният Месия алейхиссалам е казал, че той заявява, че нито Коранът, нито хадисите потвърждават възрастта на Хазрат Айша разияланха, която е на 9 години по време на брака си. Хазур цитира Хазрат Мирза Башир Ахмад разияланху, който е написал относно този въпрос, че след смъртта на Хазрат Хадиджа разияланха, светият пророк салалаху алейхи васелам беше обвързан в брачна връзка с Айша Сидика разияланха. Това беше през 10 Нави, през месец Шавал. По това време Хазрат Айша разияланха беше само на 7 години, въпреки това дори по това време изглежда, че нейният растеж и развитие са узряли забележително добре. В противен случай не е имало причина Хаула бинт Хаким разияланха, която е предложила този брак, да я счита за подходяща съпруга за светият пророк салалаху алейхи васелам. Във всеки случай тя не беше напълно озряла до тогава и поради тази причина, въпреки че никах, т.е. бракът се беше състоял, рухсатана тепърва щеше да се състои, т.е. взимането на булката тепърва щеше да се състои и по този начин
Според местния обичай, тя продължи да живее с родителите си, но сега през втората година от хиджра, след като бяха изминали 5 години от обявяването на брака й, тя беше напълно озряла на 12 годишна възраст и като такъв самият Хазрат Абу Бакър разияланху беше този, който се обърна към светият пророк салалаху алейхи веселам и поискал рухсатана, т.е. взимането на момичето да се състои. След това светият пророк салалаху алейхи веселам уредил зестрата да бъде изплатена и през месец Шувал, втори хиджри, Хазрат Айша разияланха се сбогува с дома си, т.е. с родителите си и влезе в дома на светият пророк салалаху алейхи веселам. Добрите дела на Хазрат Айша разияланха, Хазур цитира Хазрат Мирза Башир Ахмад, който е написал, че въпреки младата й възраст, интелигентността й и паметта й на Хазрат Айша разияланха бяха абсолютно забележителни под образованието й, обучението на светият пророк салалаху алейхи веселам към нея. Тя се разви удивително с най-необикновена скорост. В действителност това беше самата цел на светият пророк салалаху алейхи веселам, да я доведе в дома си на толкова млада възраст, така че той да може да я обучава от нежна възраст според неговите желания и тя да получи възможно най-дълго време да остане в неговата среда, така че да може да бъде направена годна за чувствителното и великолепно дело, което се падна върху съпругата на един законодателен пророк, Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам. Като такъв, светият пророк успя в тази цел и Хазрат Айша разияланха оказа такава услуга в реформирането, образованието и обучението на мюсюлманските жени днес, каквато е несравнима в историята на света. Много голяма и значителна част от хадисите на светият пророк салалаху алейхи веселам се основават на разказите на Хазрат Айша. В интерес на истината, броят на нейните разкази достига общо над 2210 споменавания. Нивото на нейните знания, мъдрости и дълбокото разбиране на религията беше такова, че най-изтъкнатите я приемаха като авторитет и бяха се възползвали от нейната благодат. Дори се разказва в предания, че след светият пророк сподвижниците не са били изправени пред нито един научен въпрос, за който Хазрат Айша не е имала отговор. Записано е изявление на Урва бин Зубейр разияланху: в познаването на свещения Коран, в познаването на закона за наследството, в познаването на законните и незаконните неща, в науката, в медицината, в познаването на разказите на Арабия и в науката, не съм виждал по-голяма учена жена от Айша. По отношение на добродетелта и задоволството, тя притежаваше толкова голям статус, че веднъж се случи да получи сума от 100 000 дирхама от някъде и преди зале слънце тя ги раздаде за благотворителност като садка. Въпреки че същия ден тя нямаше какво да сготви за ядене в дома си, именно поради тези много похвални атрибути, които бяха започнали да показват своя блясък,
Още в епохата на светият пророк тя беше особено скъпа на светият пророк. Понякога той казваше, че измежду всички хора Айша Разелянха е най-обичана за мен. В друг случай светият пророк казал, че има много отлични модели сред мъжете, но много малко сред жените. Тогава светият пророк назова Асия, съпругата на фараона, и Мария, дъщерята на Имран, след което продължил като каза, че Айша притежава такова превъзходство над жените, като тарит, която е сред най-добрите храни на Арабия, притежава най-превъзходните храни. При един случай някой от другите съпруги Азуаджа Мутахарат веднъж се оплакали на светият пророк от Хазрат Айша, но той запазил мълчание и след това каза, че Аллах милостиви, колко свята бе съпругата надарена с това отличие и колко свят бе съпругът, чието критерий за домашна любов не беше нищо друго, освен святост и чистота. Хазур каза, че Хазрат Айша Разелянха е живяла 48 години след смъртта на светият пророк салалаху алейхи васелам. Събития на Хазрат Зайнаб Разелянха. Хазур каза, че друга случка, която се е случила скоро след битката при Бадър, е свързана с дъщерята на светият пророк салалаху алейхи васелам. По времето на светият пророк Хазрат Зайнаб Разелянха, нейният съпруг Абу Ал-Аз бин Раби бе заловен от мюсюлманите по време на битката при Бадър. Хазрат Зайнаб Разелянха изпрати огърлица, която й беше дадена от Хазрат Хадиджа. Когато видя огърлицата, светият пророк салалаху алейхи васелам имаше сълзи в очите си. Той казал на сподвижниците, че ако са съгласни, трябва да освободят Абу Ал-Ас и също да върнат огърлицата, която е направена. Въпреки това той бе освободен при условие, че ще позволи на съпругата й да мигрира в Медина. Когато Курейшите научили, че Хазрат Зайнаб си тръгва, те тръгнали след нея и я намерили в Дитова. Един от тях се приближил до нея и изплашил нейната камила. Изплашил я, което накарал Хазрат Зайнаб да падне, и тъй като по това време била бременна, тя загубила детето си. В същото предание се предава, в което се казва, че нейната камила е била ударена от копие от човек, който е ударил с копие нейната камила, карайки Хазрат Зайнаб да падне върху скала, и по този начин тя е загубила детето си. Записано е, че след това Хазрат Зайнаб останала в Мекка за няколко дни, след което Хазрат Заид Разелянху, който е изпратен от светият пророк в Мека, помогна на Хазрат Зайнаб да напусне Мека през нощта. Ибн Исхак казва,
че Хазрат Зейнаб се подготвила за път. और जब वो अपने सफ़र की तैयारी से फारग हो Абу Лас, неговият брат Канана, कबीर ने सवारी पेश की अब सवार हो गई और किनाना ने अपनी कमान और तरकश साथ ले लिया और и е помогнал през нощите да пътува, да излезе от Мека. कुरैश में ये बात След като са разбрали курешите за нейното излизане от Мека, тръгнали след нея, तवा में उनको पा लिया जी तवा भी मक्का के एक मशहूर वादी है और което е близо до Масжидул Харам. बहरहाल सबसे पहले इनकी तरफ अबार बिन असवद फहरी आया Както споменах, нейната камила бе изплашена. और हज़रत ज़ैनब В друго събитие се разказва, че और उनका देवर е- साथ पर बैठ गया और ऐलान कर един друг се मेरे करीब आएगा इन तीरों का निशाना बनेगा Хабар е ударил बार ने सवारी को с копие камилата й सर पर दे गई и тя е паднала върху скала и по този начин се е загубила детето. बहरहाल ऐसी ये वाक़या देख के लोग उनके पास से लौट आए फिर अबू सुफियान और उसाए कुरैश आए और उसको कहा कि जवान तीर मार След това са дошли Абу Суфиян и са казали, че चुनाचे वो तीरंदाजी से रुक गए не, अबू सुफियान ने कहा तुमने ठीक नहीं किया не удряй с това копие по нея, हमारी जान не си направил, और не मोहम्मद си поступил добре. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कारनामे को खूब जानता है जब तू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी को एलानिया और खुलेआम ले जाएगा तो लोग समझेंगे कि ये हमारी जिल्लत और रसवाई का मूजिब है और हमारी कमज़ोरी और नातवानी के का बायस है कहने लगा कि मुझे ज़िंदगी की कसम हमें उसको रोकने की कतन कोई ज़रूरत नहीं और इसके ख़िलाफ़ कोई जोश और जज्बा भी नहीं है लेकिन अच्छी सूरत ये है कि तुम उसको वापस ले चलो Казали са му, че е по-добре я върни обратно, समझें कि हमने इसको върни я при баща й. इसको चुपके से इसके बाप के पास И така Кенан е постъпил, върнал я обратно. वक़ाल इब्न इसहाक़ 4 дни тя е била отново в यहाँ तक Мека. यहाँ ख़त्म हो गई तो रात को चुपके से हज़रत ज़ैनब को И така Хазрат Заид е бил изпратен от светият пророк и в Мека помогна на Хазрат Зейнаб да напусне Мека през нощта. इमाम बहकी ने हज़रत आयशा से हज़रत ज़ैनब का मक्का से आने का वाक़या बयान करके कहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि Хазрат Айша разказа, че веднъж светият пророк е дал своя пръстен वसल्लम को अपने на हमरा Хазрат Заид चुनाचे उसने अपनी и да помогне на Хазрат और उसने हज़रत ज़ैनब को पहुँचा Зейнаб да напусне Мека. देखकर पहचान गई तो इससे पूछा तुझे ये किसने दी है उसने बताया मक्के से बाहर एक आदमी ने मुझे दी है चुनाचे हज़रत И така Хазрат Зейнаб е напуснала Мека през нощта. और वो आपको मदीना ले आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि मेरी सब बेटियों से ज़ैनब अफजल Светият пророк казва, че от всичките мои дъщери най-велика е Зейнаб, защото тя е претърпяла трудности खातून नबीन में заради мен. इस तरह लिखी है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकद फिदिये के कायम मुकाम अबू लास के साथ ये शर्त मुकर्रर की कि वो मक्के में जाकर ज़ैनब को मदीना भिजवा दें और इस तरह एक मोमिन रूह दार कुफर से निजात पा गई कुछ अरसे बाद अबू लास भी मुसलमान होकर मदीना में हिजरत कर आए और इस तरह खावन बीवी फिर След като Хазрат Зейнаб е емигрирала от Мека към Медина, वो मदीने के लिए मक्के से निकली तो मक्के के चंद कुरैश ने उनको बज़ोर много वापस ले जाना група от хора са се опитали отново да я върнат в Мека अबार बिन असवद नामी ने и, так, आयत वहशाना तरीक पर и, उन पर नेज़े से и така са изплашили असद ने जिस нейната камила и тя е паднала. Това е една друга версия, която се споменава. कि इसके बाद उनकी सेहत कभी भी पूरे तौर पर बहाल नहीं हुई और बिल आखिर उन्होंने इसी कमज़ोरी और ज़ौफ़ की हालत में बेवक्त इंतकाल किया ये Сега ще спомена толкова, колко съм споменал днес. इस वक्त मैं Споменал съм достатъчно за днес. Мисля, कहना चाहता
да спомена, да отправя молба към всички вас за състоянието в света, което е днес, за несправедливостите, извършени срещу палестинския и израелския народ, за цивилните хора. В този момент бих искал да отправя призив за молитви, свързани с условията на света днес. През последните няколко дни продължава войната между Палестина и Израел, поради която граждани и от двете страни, включително жени, деца и възрастни хора, биват убивани и измъчвани без значение от коя страна са. Дори по време на война, исламът не разрешава убиването на жени, деца или всеки, който не участва във война по никакъв начин. Това е нещо, за което светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам е дал насоки с много силни думи, като светът казва и някои доказателства също показват, че Хамас е инициирал тази война и е виновна за безразборното убийство на израелски граждани. Но въпреки факта, че израелската армия е убила много невинни палестинци, мюсюлманите във всеки случай трябва да действат според ученията на ислама. Израел е отговорен за каквото и да е направила неговата армия. Има много различни начини за постигане на решения, които са много опасни днес, които се случват в света днес, тези неща. Ако войната е оправдана, тогава тя може да се води между армии, а не с жени, деца и невинни хора. По този начин действията на Хамас бяха грешни. Те имаха повече негативни последици, отколкото положителни. Каквото и да се случи и последствията от него трябваше да останат ограничени до Хамас. Това би било истинска смелост и доблест. Сега обаче действията, предприети от израелското правителство, също са много разгорещени и опасни, като казват, че те ще залечат Палестина и Хамас. Предприетите от израелското правителство също са много опасни действия. Изглежда, че тази ситуация няма да има край скоро. Неизброимото количество невинни животи на жени и деца, които ще бъдат изгубени и неизброими. Израелското правителство твърдеше, че ще елиминира напълно Газа, за която цел хвърли много бомби. Те превърнаха града в пепел. Последните обстоятелства са, че те казаха, че повече от 1 милион души трябва да напуснат Газа и някои наистина започнаха да напускат своите домове. За щастие, колкото и слаба да е, ООН повиши глас до известна степен, заявявайки, че това би било нарушение на човешките права и би било погрешно, което води до много трудности. Като такъв, Израел трябва да преразгледа тази заповед, вместо твърдо да каже, че това не е наред. ООН просто отправя искане във всеки случай невинните
които не участват във войната, изобщо не са виновни. Ако светът смята израелските жени и деца и обикновените граждани за невинни, това се отнася също и за палестинците, също толкова невинни, колкото и останалите. Ученията на тези хора на писанието също казват, че подобни убийства са невъзможни. Това са твърдение на евреите, на израелтяните, че тяхното учение е също такова, че казват, че подобни убийства са невъзможни. И ако се твърди, че мюсюлманите са сгрешили, то и тези хора трябва да се вгледат в себе си. Във всеки случай трябва да се моли много. Палестинският посланник в Обединеното кралство даде телевизионно интервю тук в BBC и в отговор на въпрос каза, че Хамас е воинствена група, а не е правителство и няма връзка с палестинското правителство. В същото време той повдигна въпроса и то с право, че ако трябваше да се установи истинска справедливост, тогава подобни неща нямаше да се случат. Ако големите сили нямаха двойни стандарти, тогава такова безпокойство и войни в света никога не биха могли да се случат. Следователно, ако тези двойни стандарти бъдат премахнати, тогава такава война ще бъде премахната. Това са нещата, които заявявам в светлината на ученията на Ислама. От доста време в момента, в който хората са съгласни, обаче те не са готови да действат по съответния начин. Сега всички големи сили или западните сили оставиха справедливостта на страна и се обединяват, за да нанесат жестокост на палестинците и се говори за изпращане на армии от всички посоки и страни. Показват се изображения на потиснатите, за да изобразят извършваните несправедливости, а в медиите се показват фалшиви доклади. Един ден ще има новини за състоянието на израелските жени и деца и техните ужасни обстоятелства. На следващия ден се оказа, че не са израелци, а всъщност палестинци. Но медиите не поемат никаква отговорност за това и има изразено съчувствие към тях. Тези хора просто следват всеки, който има власт. Те ще се огънат пред всеки, който има светски средства. При анализ би изглеждал, че големите сили са решени да раздухват пламъците на войната, вместо да ги гасят. Те не искат да прекратят войната. След Първата световна война, големите сили създават обществото на нациите, за да сложат край на войните. Въпреки това, поради неизпълнение на изискванията на справедливостта и в стремежа си да запази собственото си, тя се провали. След това се проведе Втората световна война и се каза, че са загубени повече от 70 милиона живота. Същото се случва сега с ООН. Създаден е, за да установи справедливост в света, да подкрепи потиснатите и да се опита да сложи край на войните. Всичко това обаче е далеч от реалността. Просто всеки се грижи за собствените си интереси. Обикновеният човек дори не може да проумее вредните последици от войната, която ще проистече от тези несправедливости.
Всички големи сили обаче са наясно с тежките последици и все пак, въпреки това не се обръща внимание на установяването на справедливост. दुनिया से फसाद दूर करने का जरिया हो सकता है। Никой дори не е готов да обърне внимание на това. मजलूम के हकूक हर जगह कायम करने के लिए भरपूर आवाज उठाएं। При такива обстоятелства, мюсюлманските нации най-малкото трябва да се опомнят. Те трябва да премахнат различията си जाया होने के и да установяват единство. मुसलमान हुकूमतें जिम्मेदार होंगी। Ако Аллах हजरत Всемогъщият е заповядал на мюсюлманите да подобрят отношенията си с хората, на писанието, като е казал: के जालिम और मजलूम दोनों की елате към слово, बस इस अहम общо и за нас, и за вас, अल्लाह ताला да не служим на друг, освен Аллах, позовавайки се на Аллах. Тогава защо мюсюлманите, които всички имат една и съща вяра, और दुनिया की не могат да загърбят различията си दुनिया को तबाही में и да се обединят? Те трябва да размишляват и да установят единство. Това може да се превърне в средство за изкореняване на безредиците от света. याद रखना चाहिए Те трябва да се обединят и да надигнат силен глас за изпълнение на изискванията на справедливостта и правата на потиснатите, където и да се намират те. Ако се обединят като едно, тогава зад гласа им ще има сила. В противен случай тези мюсюлмански правителства ще бъдат отговорни за загубата на невинни мюсюлмански животи. Тези сили винаги трябва да помнят напътствията на светия пророк салалаху алейхи васелям, че трябва да се помага както на потисниците, така и на потиснатите. Тази важна точка трябва да се разбере. Нека Аллах даде разум и разбиране на мюсюлманските правителства и да им даде възможност да се обединят и да установят справедливост. Нека Аллах им даде разум и разбиране на световните сили, така че вместо да водят в света война, да водят света към унищожение, те да се опитат да го спасят от унищожение. Дано целта им не е да задоволят егото си. Те винаги трябва да помнят, че когато дойде разрушението, техните собствени сили няма да бъдат в безопасност. Във всеки случай всичко, което имаме, е оръжието на молитвата, което всеки ахмади трябва да използва сега. Повече от всякога това е молитвата. Някои ахмадийски семейства в Газа бяха унищожени. Нека Аллах ги пази, нека Той пази всички невинни и потиснати, където и да се намират. Аллах да даде разбиране на Хамас, за да не поемат отговорност за жестокостите, нанесени на собствения им народ, нито да извършат несправедливости спрямо някого. Ако са принудени да се бият, те трябва да го направят според заповедите на Ислама. Враждата към друга нация не трябва да ни отклонява от това да действаме справедливо. Това е заповедта на Аллах. Нека Аллах даде възможност на големите сили да установят справедливост и от двете страни и по този начин да установят мир. Не бива да клонят към едната страна и така да узурпират правата на другата страна. Нека не извършват несправедливости и жестокости. Нека Аллах ни даде възможността да станем свидетели на мир и сигурността в света, да я погледнем. Сега ще водя покойни молитви на починали членове в общността. Погребалните молитви на следните починали членове. Доктор Башир Ахмад Хан наскоро е починал. Доктор Башир Ахмад Хан е от Англия. Той беше внук на Мир Ахмад Разияланху, спътник на обещания Месия. Той редовно отправяше своите молитви и спазваше пости
Той беше много набожен и искрен. Той беше муси, имаше васият. Той служи известно време в болницата в Гана на общността. След като се е преместил в Англия, той е проповядвал и различни проповеди е споменавал събития от четвъртият халиф. Обичаше свещения Коран. Също така научи децата си на превод на свещения Коран. Той беше научил наизуст различни поезии и откази от книгите на обещания Месия. Той е оставил съпругата си, сина си и 6 дъщери. Редовно отправил молитви. Беше добродетелен и обичаше общността. Имаше близка връзка с халафът. Той имаше страст да разпространява посланието на ислама. Той е бил винаги подчинен, смирен и един добър човек. Каквито и напътствия е получавал от халафът, той ги изпълнявал с радост. Неговите дъщери пишат, че той е бил един добър човек, един добър баща, който е спазвал заповедите на Аллах. Бил е активен в своите молитви. Винаги е отправил колективни молитви редовно. Веднъж Аллах му беше дал възможността да има кола. Винаги е взимал членове и хора и ги е превозил за намаз. Домът му беше близко до Масджид Фазел и винаги е участвал в молитвите най-редовно. Нека Аллах му даде опрощение и милост и да позволи на децата му да продължат наследството на неговите добри дела. Другото погребение на Васима Бегам. Тя е била съпруга на доктор Шафик Сайкъл. Тя е имала васият, който също е служил като най-вакилул тасниф. Тя е напуснала съпруга си, оставила е съпруг и 3 сина. Тя е била една добра жена, изпитваше дълбока любов в душата си към халафът. Винаги беше готова да прави жертви. Нейният съпруг беше посветен на живота и би казал, че според думите на халафът, съпругата на посветения на живота си също е посветена на живота. Тя се грижеше за бедните, редовна е била в своите молитви, четеше литературата на общността най-често и обичаше всички. Тя винаги е била полезна за човека и за останалите около нея. Тя носеше също отговорността да осигури брака на много момичета.
Тя е била една примерна жена в общността. Различни момичета са ми писали, че момичета са ми писали, че Васима Бегам, която е починала, е възпитала много момичета, образовала ги, научила ги на Коран, да рецитират Коран и превода ги е научила. Също и ги е научила, че как трябва да водят семейен живот и по какъв начин да се отнасят с създаване на семейство. Тя е помагала винаги на момичетата, напътствала ги е по правия път. Помагала е на много момичета, както финансово, така и била е загрижена на много момичета. Аллах да й даде прошка и милост и да позволи децата и да продължат наследството на нейните добри дела. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.